Това беше още един хамбар. Ън виждаше доста хамбари напоследък. Бяха започнали с каруца и вложиха доста време да намалят теглото и ударение до възможния минимум. Зъбното предаване се беше оказало проблем. Той отделяше доста време да мисли за зъбните колела. Топката искаше да се върти много по-бързо, отколкото искаха да се движат колелата. Това вероятно беше метафора за едно или друго нещо. И не мога да я накарам да се движи назад, каза той. Не се безпокой, рече Симони. Няма да има нужда да се движи назад. Ами броня? Ън махна разсеяно с ръка към работилницата си. Това е селска ковачница. Каза той, това нещо е дълго 20 стъпки. Захарос не може да прави плочки, по-големи от няколко стъпки на ширина. Опитах се да ги закова за скелета, но той просто рухва под тежестта. Симони погледна към скелета на парната машина и купчината плочки, нахвърляни до нея. Участва ли си някога в битка, Ън? Попита той. Не. Дюстабан ли я съм? Пък и не съм много силен. Знаеш ли какво е костенурка? Ън се почеса по главата. Предавам се. Отговорът не е малко влечуго с черупка, нали така? Защото ти знаеш, че аз знам това. Искам да кажа бронирана костенурка. Когато нападаш крепост или стена, а врагът хвърля отгоре ти всичко, което има, всеки човек държи щита си над главата си, така че... Той... Един вид се вклинява във всички останали щитове наоколо. Може да понесе голяма тежест. При покриване, промърмори Ън. Като люспи, рече Симони. Ън погледна замислено към каруцата. Костенурка, каза той. А стенобойната машина? Попита Симони. О, това не е проблем, каза Ън, без да обръща кой знае колко внимание. Дървесен труп, закрепен в рамка. Голям железен чук. Та казваш, че са само бронзови врати? Да, но много големи. Тогава сигурно са кухи. Или пък, изляти бронзови плочи върху дърво. Това бих направил аз. И не чист бронз. Всички казват, че е чист бронз. И аз това бих казал. Моля да ме извините, господа. Едър мъж пристъпи напред. Беше облечен в униформата на дворцовите стражи. Това е сержант Фъргман, каза Симони. Да, сержант. Портите са подсилени с клачианска стомана. Заради всичките онези битки по времето на лъжливия пророк Зок. И се отварят само навън. Като вратите на шлюзовете по каналите, нали разбирате? Ако ги бутате, те само се затварят още по-здраво. Как се отварят тогава? Попита Ън. Ценоби архът вдига ръка и дъхът на Бог ги отваря, каза сержантът. От логична гледна точка, исках да кажа. О, ами, някой от дяконите се скрива зад завеса и дърпа някаква ръчка. Но, когато съм бил на пост долу в подземията, понякога, там имаше една стая. И се чуваше скърцане и разни шумове. Ами, чуваше се бучене на вода. Хидравлика, каза Ън. Мислех си, че може да е хидравлика. Можеш ли да влезеш вътре? Попита Симони. В стаята. Защо не? Никой не се занимава с нея. Той би ли могъл да отвори вратите? Попита Симони. Хе-ме-ме. Рече Ън. Ън замислено търкаше брадичката си с чук. Изглеждаше унесен в някакъв свой си свят. Попитах би ли могъл Фъргман да накара този хидравлек да работи. Ме-ме-ме. О, не вярвам, отговори Ън неопределено. А ти би ли могъл? Какво? Би ли могъл да го накараш да работи? О, сигурно. Всичко опира само до тръби и налягане в крайна сметка. Хе-ме. Ърн още гледаше замислено парната каруца. Симони кимна красноречиво на сержанта, посочвайки му да се оттегли, и тогава се опита да осъществи умственото интерпланетарно пътуване, необходимо, за да го заведе до какъвто и да беше светът, в който се намираше Ърн. Той също се опита да се загледа в каруцата. За колко време можете да свършите с всичко? Ме-ме-ме-ме. Попитах. Утре късно през нощта. Ако работим и тази нощ. Но тя ще ни трябва за следващата сутрин. Няма да имаме време да проверим дали работи. Ще проработи от първия път, каза Ън. Наистина ли? Аз съм я построил. Знам всичко за нея. Ти знаеш всичко за Саби, копия и такива неща. Аз пък знам за нещата, дето се въртят. Ще проработи от първия път. Добре. Е, аз имам и други неща, които трябва да свърша. Така. Ърн остана сам в хамбара. Погледна замислено чука си, после и към желязната каруца.
Тук не знаеха да отливат правилно бронз. Желязото им беше жалко, просто жалко. А медта им беше ужасна. Изглежда можеха да правят стомана, която се натрушаваше при първия удар. С течение на годините квизицията беше очистила всички добри ковачи. Той беше направил най-доброто, на което беше способен, но... Само не ме питайте за втория или третия път, тихичко каза той сам на себе си. Ворбис седеше в каменния стол в градината си, а около него бяха разпръснати ръкописи. Е! Коленичилата фигура не вдигна очи. Над нея стояха двама стражи, с извадени саби. Хората на морската костенурка. Хората замислят нещо, каза тя, а гласът беше станал писклив от ужас. Разбира се, че замислят. Разбира се, рече Ворбис. И какъв е този заговор? Има някакво. Когато бъдете одобрен за Ценобиарх. Някакво устройство, някаква машина, която се движи сама. Тя ще смаже портите на храма. Гласът заглъхна. И къде е сега това устройство? Попита Ворбис. Не знам. Купиха желязо от мен. Това е всичко, което знам. Желязно устройство. Да, човекът си пое дълбоко дъх, полудъх, полупреглъщане. Хората казват. Стражите казаха. Баща ми е в затвора и... Че бихте могли. Моля ви. Ворбис погледна надолу към мъжа. Но ти се страхуваш, че може и теб да хвърля в килиите, каза той. Мислиш си, че съм такъв човек. Ти се страхуваш, че аз може да си помисля. Този човек е свързан с еретиците и богохулниците при известни обстоятелства. Човекът продължи да гледа втренчено в земята. Ворбис сви леко пръсти около брадичката му и повдигна главата му, докато погледите им се срещнаха. Това, което си направил, е хубаво, каза той. Погледна към единия от стражите. Жив ли още бащата на този човек? Да, господарю. Може ли още да върви? Инквизиторът свира мене. Да, господарю. Тогава, освободете го на часа, поверете го в ръцете на този тук, който е негов покорен син, и ги отпратете вкъщи. Армиите на надеждата и страха се сбиха в погледа на доносника. Благодаря ви, господарю, каза той. Върви си с мир. Ворбис гледаше, докато един от стражите ескортира човека вън от градината. После небрежно махна с ръка към един от старшите инквизитори. Знаем ли къде живее? Да, господарю. Добре. Инквизиторът се поколеба. А това? Устройство, господарю? На мен ми говори он. Машина, която се движи сама. Такова нещо противоречи на всякаква логика. Къде са му мускулите? Къде му е мозъкът? Да, господарю. Инквизиторът, който се казваше Дякон Касп, беше стигнал до мястото, на което се намираше днес и на което не беше много сигурен, че иска да е точно в този момент, защото обичаше да измъчва хора. Това беше просто желание и такова, което се задоволяваме в изобилие в рамките на квизицията. А той беше един от онези хора, които се ужасяваха по много особен начин от Ворбис. Да измъчваш хората, защото ти доставя удоволствие, това беше разбираемо. Ворбис измъчваше хората, защото просто беше решил, че трябва да бъдат измъчвани, без страст, дори с един вид сурова любов. Доколкото Касп знаеше, хората не си измисляха неща, поне не и пред Ексквизитор. Естествено не съществуваха такива неща като устройства, които се движат сами, но той си отбеляза на ум да подсили стражата. Така или иначе, обаче, каза Ворбис, утре по време на церемонията ще има безредици. Господарю. Аз знам. Нещо повече, каза Ворбис. Разбира се, господарю. Ти знаеш за точката на пречупване на сухожилията и мускулите, Дякон Касп. Касп си беше съставил мнението, че Ворбис се намира някъде на отвъдния край на лудостта. С обикновената лудост той можеше да се справи. От собствен опит знаеше, че по света има доста луди хора, а много от тях се побъркваха още повече в тунелите на квизицията. Но Ворбис беше преминал точно отвъд тази червена бариера и си беше построил един вид логическа структура от другата страна. Рационални мисли, изградени от налудничави компоненти. Да, господарю, отговори той. Аз познавам точката на пречупване на хората. Беше нощ и при това студена за това време от годината. Лудце пълзеше през мрака на хамбара и усърдно метеше. От време на време той вадеше парцал от пластовете на робата си и лъскаше нещо. Той излъска външността на движещата се костенурка,
която се открояваше ниско и заплашително в сенките. Тръгна да мете към ковачницата, където погледа известно време. Необходимо е изключително съсредоточаване, за да се излее добра стомана. Нищо чудно, че боговете винаги се тълпят около самотни ковачници. Има толкова много неща, които могат да се объркат. Една незначителна грешка при смесването на съставките, мигновен пропуск. Ърн, който почти беше заспал прав, изръмжа, когато го сръгаха и сложиха нещо в ръцете му. Беше чаша чай. Озова се срещу дребното кръгло лице на Лутце. О! Каза той. Благодаря ти. Много ти благодаря. Кимване, усмивка. Почти е готова, каза Ърн, кажи речи на себе си, остана само да я охладим. Трябва да я охладим наистина бавно. Иначе кристализира, нали знаеш? Кимване, усмивка, кимване. Хубав чай беше. Все едно, не е важна отливка, каза Ърн, олюлявайки се. Само контролните ръчки. Лутце го улови внимателно и го положи върху купчина въглища. После отиде известно време погледа ковачницата. Парчето стомана светеше в калъпа. Той изля кофа студена вода върху него, видя как големият облак пара се разля и разпръсна, след което метна метлата си през рамо и бързо побягна. Хората, за които Лутце представляваше едва забележима фигура зад една много бавна метла, биха се изненадали от скоростта, с която се движеше, особено у човек на 6000 години, който не ядеше нищо друго, освен кафяфорис и пиеше само зелен чай с бучка гранясало масло в него. Малко след главните порти на цитаделата той спря да тича и започна да мете. Мете чак до портите, мете около самите порти, кимна и се усмихна на един войник, който го изгледа свирепо, и чак тогава си даде сметка, че това е само тъпоумният стар чистач. Излъска една от дръжките на портите и сметене си проби път през коридори и сводове, чак до зеленчуковата градина на Брута. Видя една фигура, свита сред пъпешите. Лутце намери едно черджа и леко се измъкна обратно в градината, където Брута седеше сгънат с мотика върху коленете. През живота си Лутце беше виждал много измъчени физиономии, а това представляваше много по-дълъг период, отколкото повечето цивилизации успяваха да видят. Тази на Брута беше най-зле. Той метна черджето върху раменете на епископа. Не мога да го чуя, дрезгаво рече Брута. Това може да означава, че е твърде надалеч. Продължавам да си мисля това. Той може да е там някъде. Намили от тук? Лутце се усмихна и кимна. Това ще продължи да се случва. Той никога не е казвал на никого да прави нещо. Или да не прави нещо. Него не го интересуваше. Лутце кимна и отново се усмихна. Зъбите му бяха жълти. Всъщност, те бяха двестни ямочифт. Трябваше да го интересува. Лутце отново изчезна в ъгълчето си и се върна с плитка купа, пълна с някакъв вид чай. Той кимна, усмихна се и го предложи, докато Брута не го взе и не отпи. Имаше вкус на гореща вода с пликче лавандула. Ти не разбираш нищо от това, за което говоря, нали? Попита Брута. Не много, отвърна Лутце. Ти можеш да говориш. Лутце сложи сбръчкан пръст пред устните си. Голяма тайна, каза той. Брута погледна дребния човек. Колко знаеше за него? Колко знаеше въобще някой за него? Ти говориш с Бог, каза Лутце. Ти откъде знаеш? Знаци. Човек, който си говори с Бог, има труден живот. Прав си. Брута се вгледа в Лутце над чашата. Защо си тук? Попита той. Ти не си омнянец. Нито е фебянец. Израснал близо до центъра. Много, много отдавна. Сега Лутце чужденец навсякъде, където отиде. Най-добре. Научил религия в храм вкъщи. Сега отива където работа. Извозваш пръст и подрязваш растения. Да. Никога не бил епископ или важна клечка. Опасен живот. Винаги бъде човек, който чисти черква или мете за дултар. Никой не тормози полезен човек. Никой не тормози малък човек. Никой не помни име. Това щях да правя аз. Но при мен не се получи. Тогава намери друг начин. Аз учил в храм. Учен от древен майстор. Когато беда, винаги помни мъдри думи на древен и почитан майстор. Какви бяха те? Древен майстор казва, ей, ти, момче, какво ти яде? Надявам се донесъл достатъчно за всички си. Древен майстор казва, ти лошо момче, защо ти не прави домашно? Древен майстор казва, какво момче смее се? Не казва какво момче смее се, цял доджо остава после училище.
когато спомня си тези мъдри думи, нищо не струва се толкова лошо. Какво да правя? Не го чувам. Прави това, което трябва. Ако аз научил нещо, то казва, това трябва ти мине сам. Брута прегърна колене. Но той нищо не ми каза. Къде е цялата тази мъдрост? Всички останали пророци се върнаха с Божи заповеди. Къде получили ги? Аз. Предполагам, че са си ги измислили. Получаваш тях от също място. Ти на това философия ли му викаш? Изкрещя Дидактило си размаха бастун. Ерни с чисти парченца от пясъчния кълъп от лоста. Ами, естествена философия, каза той. Бастунът изтропа върху страните на движещата се костенурка. Аз никога не съм те учил на подобно нещо. Извика философът. Предполага се философията да прави живота по-добър. Това ще подобри живота на много хора, каза Ерн спокойно. Ще помогне да бъде свален един тиранин. И после? Попита Дидактилос. И после какво? И после ще го раздробиш на парчета, така ли? Попита старецът. Ще го разбиеш. Ще свалиш колелата. Ще се отървеш от всички тези шипове. Ще изгориш плановете. Така ли? След като изпълни предназначението си, така ли? Ами. Започна Ерн. Аха. Какво аха? Какво ако все пак я задържим? Ще бъде. Ще възпира другите тирани? И ти мислиш, че тираните няма да си построят и те такива? Ами. Аз мога да построя по-големи? Извика Ерн. Дидактилос се сви. Да, каза той. Няма съмнение, че можеш. Така че, всичко е наред, тогава. Честна дума. А като си помислиш, че аз се притеснявах. А сега? Мисля, че ще ида да си почина някъде. Той изглеждаше прегърбен и изведнъж остарял. Учителю. Попита Ерн. Не ми викай учителю, каза Дидактилос, докато опипваше пътя си по стените на хамбара към вратата. Виждам, че сега вече знаеш всяко едно скапано нещо, което може да се научи за човешката природа. Ха! Великият боком се плъзна по наклона на напоителния канал и се приземи по гръб в бурените на дъното. Изправи се като сграбчи един корен с уста и се издърпа нагоре. Формата на брутовите мисли проблясваше назад-напред в съзнанието му. Не можеше да различи нито една същинска дума, но това не му беше нужно, не повече, отколкото е необходимо на човек да погледне вълните, за да разбере на къде тече реката. От време на време, когато успяваше да зърне цитаделата като бляскава точка в здрача, той се опитваше да изкрещи собственото си съзнание натам, колкото можеше по-силно. Чакай! Чакай! Ти не искаш да направиш това? Можем да отидем в Ангхморпорг? Земя на възможностите? С моя мозък и твоя. С теб, светът е нашето меко тело. Защо да захвърляме всичко? И после се подхлъзваше в друга бръзда. Един или два пъти видя орела, който не спираше да кръжи. Защо да си завираш главата в устата на лъва? Това място заслужава ворбис. Овцете заслужават да бъдат водени. Така беше, когато най-първият му поклонник беше пребит с камъни. Естествено, до тогава той вече имаше десетки други вярващи. Но си беше болка. Беше го разстроило. Никога не можеш да забравиш първия си вярващ. Той ти придава форма. Земните костенурки не са много добре оборудвани за пътуване през насечена местност. Нужни са им или по-дълги крака или по-плитки ровове. Он пресметна, че минава по-малко от една пета миля на час по права линия, а цитаделата беше на поне 20 мили разстояние. От време на време успяваше да развие по-голяма скорост между дърветата в някоя маслинена градина, но за това пък до нея едва се стигаше от скалистата почва и синорите. През цялото време, докато краката му се въртяха, мислите на Брута жужаха в главата му като далечна пчела. Той се опита отново да изкрещи в мозъка му. Ти какво имаш? Той има войска. Ти да имаш войска. Колко дивизии имаш ти? Но мисли като тези изискват енергия, а съществува граница за количеството енергия, което може да има една костенурка. Той намери един грозд паднало грозде и лакомо нагълта зърната, докато сок не покри главата му, но това нямаше кой знае какво значение. И тогава се стъмни. Нощите тук не бяха толкова студени, колкото в пустинята, но не бяха и така топли, както през деня. Нощно време той забавяше ход, тъй като кръвта му изстиваше. Не би могъл да мисли толкова бързо. Или да върви толкова бързо. Вече губеше топлина. Топлината означава скорост. Той се изправи на върха на един мравуняк.
Ти ще умреш. Ти ще умреш. И се спусна по другия склон. Приготовленията за встъпването в длъжност на Ценобиарх пророка започнаха много часове преди да се съмне. Най-напред, и не според древна традиция, дякон Каспи и някои от колегите му много внимателно претърсиха храма. Дебнаха за жици на капани и претършуваха всички случайни ъгълчета за скрити стрелци. Макар че беше необичайно, дякон Касп действаше много предпазливо. Той дори изпрати и няколко взвода в града, за да арестуват обичайните заподозрени. Квизицията винаги мислеше, че е препоръчително да оставя няколко заподозрени на свобода. После знаеше къде да ги намери, когато потрябват. След това една дузина по-низши свещеници дойдоха, за да прочистят помещенията и да изгонят всички демони, джини и дяволи. Дякон Касп ги наблюдаваше без коментар. Той никога не си беше имал вземане-даване лично с свръхестествените явления, но знаеше какво може да причини една добре пусната стрела на неочакващия я стомах. Някой го ръгна в реброто. Дъхът му спря при тази внезапна връзка между истинския живот и веригата на мисълта и инстинктивно посегна за камата си. О! Каза той. Лутце кимна, усмихна се и посочи с метлата си, че дякон Ворбис стои на мястото от пода, което той Лутце иска да помете. Здрасти, противен дребен жълт глупако, каза дякон Касп. Кимване, усмивка. Никога не казваш дори една шибана дума, а? Попита дякон Касп. Усмивка, усмивка. Идиот. Усмивка, усмивка. Поглед. Ърн се отдръпна назад. Така, рече той, сигурни ли сте, че сте разбрали всичко? Лесно е, отвърна Симони, който седеше на гърба на костенурката. Разкажи ми отново, каза Ърн. Поддържаме огъня в огнището, каза Симони. После, когато червената стрелка посочи 26-то римско, завъртаме месинговия кран. Когато бронзовата свирка засвири, дърпам големия лост. И карам като дърпам въжетата. Точно така, каза Ерн. Но той все още изглеждаше изпълнен със съмнение. Това е прецизно устройство, каза той. Аз съм професионален войник, каза Симони. А не суеверен селянин. Чудесно, чудесно. Ами, ако си сигурен. Беше им останало време да довършат някои последни неща по движещата се костенурка. По черупката имаше назъбени крайчета и шипове по колелата. И разбира се, от точната парна тръба. Не беше много сигурен за нея. Това е просто едно устройство, каза Симони. Не представлява проблем. Дайте ни тогава един час. Докато ние отворим вратите, вие тъкмо ще имате време да стигнете до храма. Добре. Ясно. Тръгвайте. Сержант Фъргман знае пътя. Ърн погледна към парната тръба и прехапа устни. Не знам какъв ефект ще има върху врага, помисли си той, но на мен ми изкарва акъла от ужас. Брута се събуди или поне престана да се опитва да заспи. Лутце си беше отишъл. Може би метеше някъде. Той заскита из изоставените коридори на послушническото отделение. Часове щяха да минат преди да бъде коронован новият Ценобиарх. Преди това трябваше да се направят десетки други церемонии. Всеки, който беше някой, щеше да е на мястото и околните площади, а така също и още по-големия брой хора, които не бяха въобще никой. Сестините бяха празни, безкрайните молитви останаха неизпяти. Цитаделата можеше да е мъртва, ако не се чуваше огромното неопределимо фоново бучене на десетки хиляди хора, които мълчат. Слънчевата светлина се процеждаше през светлинните източници. Брута никога не се беше чувствал по-самотен. Пустоща представляваше весел празник в сравнете с това. С нощи. С нощи, с Лутце, всичко беше изглеждало толкова ясно. С нощи той беше с настроението да се противопостави на Ворбиста ми тогава. С нощи изглеждаше сякаш има шанс. Всичко беше възможно с нощи. Това беше проблемът с всички с нощи. Винаги ги следваше тази сутрин. Той излезе на кухненското ниво, след което се озова навън сред света. Наоколо се мотаеха един-двама готвачи, които подготвяха церемониалното ястие от месо, хляб и сол, но те не му обърнаха никакво внимание. Той седна отвън пред една от кланиците. Тук някъде имаше, знаеше го, задна врата. Може би именно днес никой няма да го спре, ако излезе навън. Днес щяха да гледат за нежелани хора, които искат да влязат. Той просто може да замине. Пустоща му се беше сторила доста приятна, ако не се броят жаждата и глада. Свети Унгулант с лудостта си и гъбите си сякаш живееше много добре.
Нямаше никакво значение дали се лъжиш, стига да не го разбереш и да го правиш добре. В пустинята животът беше толкова по-прост. Но на портата стояха една дузина стражи. Гледаха студено. Той се върна обратно на мястото си, забутено в един ъгъл, и мрачно се загледа в земята. Ако он беше жив, той определено би могъл да изпрати знак, нали така? Една решетка до брутовите сандали се повдигна сама на няколко сантиметра от земята и се отмести настрани. Той се вгледа в дупката. Появи се една закачулена глава, отвърна на погледа му и изчезна отново. Чу се подземен шепот. Главата се появи отново, последвана от тяло. Измъкна се върху калдърма. Отметна назад качулката. Мъжът се ухили с заклятнически на брута, вдигна пръст пред устните си и тогава, без предупреждение, се хвърли върху него с зловещо намерение. Брута се преметна през паветата и обезумял от ужас вдигна ръце, щом видя блясъка на метала. Една мръсна ръка го сграбчи през устата. Острието на нож оформи драматичен и много окончателен силует на светлината. Не. И защо не? Ние казахме, че първото нещо, което ще направим, е да убием свещениците. Не и този. Брута се осмели да извърти очи настрани. Макар че втората фигура, която изникна от дупката, също носеше мръсна роба, не можеше да има никакво съмнение в прическата, която приличаше на четка за рисуване. Опита се да каже. Ърн. Ти там, млък, каза другият, като притисна ножа до гърлото му. Брута. Каза Ърн. Ти си жив. Брута премести погледа си от своя нападател към Ърн по начин, който се надяваше, ще посочи, че е твърде рано да прави каквито и да било заключения по този въпрос. Той е наш, каза Ърн. Наш ли? Той е свещеник. Но е на наша страна. Не си ли, Брута? Брута се опита да кимне и си помисли. Аз съм на страната на всички. Би било хубаво, ако поне веднъж, някой е на моята. Ръката се махна от устата му, но ножът остана опрян в гърлото му. Обикновено предпазливите мисловни процеси на Брута потекоха като живак. Костенурката се движи. Рискува той. Махнаха ножа с явно нежелание. Не му вярвам, каза мъжът. Трябва поне да го бутнем в дупката. Брута е един от нас, каза Ерн. Точно така. Точно така, каза Брута. Ако и сте вие. Ерн се наклони към него. Как е паметта ти? За нещастие, отлично. Добре, добре. Би било добра идея да не си навличаш неприятности, чуваш ли? Ако нещо се случи, спомни си костенурката. Е, естествено, че ще си спомниш. Какво нещо? Ърн го потупа по рамото, като накара Брута за един миг да си спомни за Ворбис. Ворбис, който никога не докосваше друг човек в мислите си, умееше много добре да докосва с ръце. Най-добре, ако не знаеш какво става, каза Ърн. Но аз не знам какво става, каза Брута. Добре. Точно така трябва. Едрият мъж посочи с ножа си към тунелите, които водеха в скалата. Отиваме ли или какво? Попита той. Ърн побегна след него, после се спря за кратко и се обърна. Внимавай, каза той. Имаме нужда от това, което е в главата ти. Брута ги гледаше как се отдалечават. Аз също, промърмори той. И после отново остана сам. Но си мислеше, дръж се. Няма нужда да бъда. Аз съм епископ. Поне мога да гледам. Ом си отиде и скоро и светът ще свърши, така че поне мога да гледам как ще се случи. С шляпане на сандали Брута се отправи към мястото. Фигурите с подобна роля в шаха се движат по диагонал. Ето защо често се озовават там, където царете не ги очакват, че ще бъдат. Ах ти, безбожен идиот такъв! Не върви натам! Слънцето вече беше достатъчно нависоко. Всъщност, то може би залязваше, ако теориите на Дидактилос за скоростта на светлината бяха правилни, но по въпросите на относителността гледната точка на наблюдателя е много важна, а от гледна точка на Ом слънцето представляваше златна топка в пламтящо оранжево небе. Той се извлече нагоре по още един склон и се загледа с замъглен поглед към далечната цитадела. В центъра на съзнанието си той чуваше подигравателните гласове на всички малки богове. Те не обичаха провалилите се богове. Хич не го обичаха това. То проваляше всички. Напомняше им за смъртността. Ще бъде изхвърлен вън, в дълбоката пустиня, там, където никой никога няма да дойде. Никога. Чак до края на света. Той потрепери в черупката си.
Ерни Фъргман вървяха безгрижно през тунелите на цитаделата с такава небрежна походка, която, ако имаше някой, който да се заинтересува от нея, би привлякла детайлно и остро като стрела внимание към тях само за броени секунди. Но единствените хора наоколо бяха тези, които имаха жизнено належаща работа за вършене. Освен това, не беше много добра идея да се зазяпваш твърде много в стражите, за да не би те да се зазяпат в теб. Симон и беше казал на Ерн, че е съгласен с това. Не си спомняше много добре да го е правил. Сержантът знаеше начин да се влезе в цитаделата, който беше разумен. Ерн знаеше за хидравликата. Чудесно! Сега той вървеше из тези сухи тунели, а ножът на пояса му дрънчеше. Логическа връзка имаше, но тя беше направена от някой друг. Фъргман зави по край един ъгъл и се спря до голяма решетка, която се простираше от пода до тавана. Беше много ръждясала. Някога може да е била и врата, имаше някакво подобие на панти, ръждясали в камъка. Ерн надникна през решетките. Отвъд тях, в мрака, имаше тръби. Еврика, каза той. Ще се къпим, значи, а? Каза Фъргман. Просто гледай да не дойде някой. Ерн избра един къс лост от колана си и го пъхна между решетката и зидарията. Дайте ми един фут добра стомана и стена, на която да си подпра. Крака, решетката заскърца напред и после изскочи с уловно тежък звук, и аз ще променя света. Той прекрачи в дългата, тъмна, влажна стая и подсвирна от удивление. Никой не се беше грижил за поддръжката от. Ами, колкото време е необходимо, за да се превърнат железните панти в купчи на ронлива ръжда, но всичко това още ли работеше? Той вдигна очи към уловни и железни кофи, по-големи от него самия, и към плетеница от тръби с човешки ръст. Това беше дъхът на Бог. Вероятно последният човек, който е знаел как работи това, е бил измъчван до смърт преди много, много години. Или веднага щом е било инсталирано. Да убиеш създателя беше традиционен метод за запазване на патента. Тук бяха лостовете и там, висящи на дями в каменния пот, бяха и двата чифта уравновесяващи тежести. Може би щяха да бъдат необходими само няколко стотин галона вода, за да се наклони равновесието в една от двете посоки. Разбира се, водата ще трябва да бъде изпомпена. Сержант. Фъргман надникна зад вратата. Изглеждаше нервен, като атеист в гръмотевична буря. Какво? Ерн посочи. Ей, там през стената има голям процеп, виждаш ли го? На дъното на верижната предавка. На какво? Големите топчести колела. А, да. Къде води цепнатината? Не знам. Там някъде се намира голямата машина на поправянето. Ах! Дъхът на Бог беше в крайна сметка под та на хората. Дидактилос би оценил по достоинство шегата, помисли си Ерн. Той долови шум, който е стоял там през цялото време, но едва сега проникваше през съсредоточеността му. Беше тенекиен, слаб и пълен с ехо, но беше гласове. От тръбите. Сержантът, ако се съди по изражението му, също ги беше чул. Ерн долепи ухо до метала. Нямаше никаква възможност да различи думите, но основният религиозен ритъм беше достатъчно познат. Това е просто службата, която още продължава в храма, каза той. Вероятно резонира от вратите и звукът се пренася по тръбите. Фъргман не изглеждаше успокоен. Никакви богове не са замесени по никакъв начин, преведе Ерн. Той отново насочи вниманието си към тръбите. Прост принцип, каза Ерн, по-скоро на себе си отколкото на Фъргман. Водата се излива в резервуарите върху тежестите, като нарушава равновесието. Едната група тежести слиза, а другата се издига нагоре по стълба в стената. Теглото на вратата е несъществено. Щом най-низките тежести се спуснат, тези кофи тук се преобръщат и изливат водата. Сигурно е много плавно действие. Освен това, и в двата края на движението настъпва абсолютно равновесие. Добре е измислено. Той лови изражението върху лицето на Фъргман. Водата се влива и излива и вратите се отварят, преведе той. Така че, единственото, което трябва да направим е да изчакаме. Какъв каза той, че ще бъде сигналът? Когато минат през главната порта, ще изсвири тръба, отговори Фъргман, доволен, че може да е полезен. Добре. Ерн гледа тежестите и резервуарите над главата си. Бронзовите тръби капеха от корозията. Но може би е по-добре за всеки случай първо да проверим, за да знаем какво правим, каза той. Може би са необходими минута-две преди вратите да започнат да се движат.
Той затършува под робата си и измъкна нещо, което много приличаше, поне на Фърдман, като инструмент за мъчение. Това трябва да беше стигнало по някакъв начин до Ерн, който много бавно и любезно каза: това е френски ключ. Да. За отвинтване на гайки. Фърдман едва кимна. Да. Каза той. А това е бутилка с мазочно масло. О, добре. Хайде, подложи ми гръб. Ще бъде нужно време, докато откачим предавателните лостове от клапана, така че най-добре да почваме. Ерн се повдигна в древната машинария, докато горе церемонията продължаваше монотонно да бръмчи. Тхблах сам си режа ръката беше с две ръце за новите пророци. Той беше даже за края на света, стига да можеше да получи отстъпката да продава религиозни статуи, икони на намалени цени, гранясали бонбони, ферментирали фърми и вонящи маслини на клечка на тълпите наблюдатели. Следователно това беше неговият свят завет. Никога не беше имало книга на пророк Брута, но предприемчивият дръскач, по време на това, което после щеше да бъде наречено обновление, събра няколко бележки, а Тхблах имаше да каже именно следното. Първо римско. Аз стоях точно до статуята на Оссори, така, когато забелязах Брута точно до мен. Всички стояха настрана от него, защото той беше епископ, а ти правят разни неща, ако буташ епископите. Второ римско. Аз му казах: здравейте, ваша милост, и му предложих кисело мляко практически безплатно. Трето римско. Той отговори: не, благодаря. Четвърто римско. Аз казах: много е здравословно, това е живо кисело мляко. Пето римско. Той каза: да, виждам. Шесто римско. Той гледаше вратите. Това беше приблизително по времето на третия гонг, така че всички знаехме, че ще трябва да чакаме часове. Той изглеждаше малко тъжен и почти не яде от млякото, което, признавам, беше малко кипнало, ама то от жегата. Искам да кажа, беше по-живо от обикновено. Искам да кажа, трябваше непрекъснато да го удрям с лъжица, за да не излиза от. Няма значение. Тък му обяснявах за млякото. Добре. Искам да кажа, нали бихте искали да му придадете малко цвят, нали така? Хората обичат малко шарено. То беше зелено. Седмо римско. Той просто стоеше там и зяпаше. Така че, аз казах: имате някакъв проблем, ваше преосвещенство? На което той благоволи да отвърне: не го чувам. Аз рекох: кой е този той, към когото вие казахте това, което казахте? Той рече: ако той беше тук, щеше да ми изпрати знак. Осмо римско. Няма абсолютно никаква истина в слуха, че при това положение аз съм избягал. Това беше просто натискът на тълпата. Никога не съм бил приятел с квизицията. Може и да съм им продавал храна, но винаги съм им вземал по-скъпо. Девето римско. Все едно, така, после той си проправи път през редицата на стражите, която удържаше тълпата, и се изправи точно пред вратите, а те не бяха сигурни какво да правят с епископите, и го чух да казва нещо такова: аз те носих в пустинята, вярвах през целия си живот, дай ми само това едно единствено нещо. Или нещо подобно, във всеки случай. Какво ще кажете за малко кисело мляко? Изгодна сделка. На клечка. Ом се повдигна по едно пълзящо растение по стената, като стискаше ластари в човката си и се изтегляше с помощта на вратните си мускули. После падна от другата страна. Цитаделата си оставате толкова далечна, колкото винаги. Мозъкът на Брута пламтеше като огън в сетивата на Ом. Нотка лудост има у всеки, който прекарва сериозно време с боговете, и точно тя сега владееше момчето. Твърде скоро е. Крещеше Ом. Ти се нуждаеш от последователи. Не можеш да бъдеш само ти. Не можеш да го направиш сам. Първо трябва да си намериш последователи. Симони се обърна, за да погледне костенурката по цялата и ударения дължина. Под черупката се бяха свили 30 човека и изглеждаха много неспокойни. Един ефрейтор отдаде чест. Стрелката е там, сержант. Месинговата свирка изсвири. Симони улови насочващите въжета. Ето каква трябва да бъде войната, помисли си той. Никаква несигурност. Още няколко костенурки като тази и никой никога няма да воюва вече. Готови, каза той. Той дръпна силно голямата ръчка. Крехкият метал се пречупи в ръката му. Дай на някого достатъчно дълъг лост и той ще промени света. Ненадеждните лостове, обаче, са тези, които създават проблемите.
В дълбините на скритата водопроводна инсталация на храма Ирн сграбчи здраво една бронзова тълба с винтовия ключ и предпазливо завъртя гайката. Тя се опъна. Той смени мястото си и изръмжа от по-голямото усилие. Стъжен, лек метален звук тълбата се изкриви. И се счупи. Бликна вода и го удари в лицето. Той изпусна инструмента и се опита да препречи потока с пръсти, но той шурна около ръцете му и заклокочи надолу по канала към едната от тежестите. «Сприя! Сприя!» Закрещя той. «Какво?» Попита Фъргман на няколко стъпки под него. «Спри водата!» «Как?» Тръбата се счупи. «Аз си мислех, че искаме да направим точно това. Още не!» «Престани да крещиш, господинчо! Наоколо има стражи!» Ирн остави водата да се лее един миг, докато се измъкна от робата си, след което напъха прогизналия плат в тръбата. Той се изстреля отново навън с доста сила и се плесна мокро върху ловната фуния, като се плъзна надолу, докато не запуши тръбата, която водеше към тедлилките. Водата се събра зад него и после се разля върху пода. Ирн хвърли поглед към тедлилката. Още не беше започнала да се движи. Той леко се отпусна. Сега, стига да имаше още достатъчно вода, която да накара тедлилката да падне. И двамата, застанете мирно. Той се огледа, а мозъкът му се вцепени. На разрушената врата стоеше як мъж в черна роба. Зад него страж държеше сабята си по показателен начин. Кои сте вие? Защо сте тук? Ирн се поколеба само един миг. Размаха винтовия ключ. Ами, с разположението е проблемът, в него, де, каза той. Страхотно изтичане имате около гнездото. Удивително е, че още се държи. Мъжът влезе в стаята. Той изгледа гневно и несигурно Ирн един миг, след което насочи вниманието си към свистящата тръба. После отново към Ирн. Но вие не сте. Започна той. Той се завъртя, когато Фъргман удари стража яко с парче с чупена тръба. Когато се обърна обратно, ключът на Ирн го уцели точно в стомаха. Ирн не беше силен, но ключът беше дълъг, а общо известните принципи на действието на лоста свършиха останалото. Той се сви на две, след което се свлече назад срещу една от тедлилките. Това, което се случи след това, стана за части от секундата. Дякон Касп сграбчи тедлилката за опора. Тя потъна надолу, тежко, като неговото свръхтегло се прибави към тежестта на водата. Той се хвана по-високо. Тя потъна още повече, като падна под ръба на ямата. Той отново подири опора, но този път се озова срещу голия въздух и се запремята върху падащата тежест. Ирн видя лицето му, втренчено нагоре към него, докато тедлилката падаше в мрака. С лост той би могъл да промени света. Той определено го беше променил за дякон Касп. Беше го накарал да спре да съществува. Фъргман стоеше над стражата и тръбата в ръката му беше вдигната. Този го познавам, каза той. Ще му дам да. Това няма значение. Но. Над тях предавателните лостове задрънчаха и се задвижиха. Чу се далечното скърцане на бронз в бронз. Да се махаме от тук, каза Ирн. Само боговете знаят какво става там горе. И удари заваляха по черупката на неподвижната движеща се костенурка. По дяволите! По дяволите! По дяволите! Крещеше Симони, като я удари пак. Тръгвай! Заповядвам ти да тръгваш. Не разбираш ли нормален ефебиански език? Тръгвай! Неподвижната машина изпусна пара и продължи да си седи там. Аом се изкачи по склона на малък хълм. Значи, до тук я докарахме. Сега имаше само един единствен начин да стигне до цитаделата. Шансът беше едно на милион, и то с късмет. А Брута стоеше пред огромните порти, забравил за тълпата и за мърморещите стражи. Квизицията можеше да арестува всекиго, но стражите не бяха сигурни какво би им се случило, ако задържат архиепископ, особено някой, който толкова наскоро е бил избран от пророка. Само един знак, мислеше си Брута, в самотата на мозъка си. Вратите потрепериха и бавно се отвориха навън. Брута пристъпи напред. Той не беше съвсем на себе си сега, поне не в този смислен начин, както го разбират нормалните хора. Само една част от него все още можеше да наблюдава състоянието на собствения му мозък и да мисли, може би великите пророци са се чувствали така през цялото време. Хилядите вътре в храма се оглеждаха объркано наоколо. Хоровете на по-низшите ями спряха монотонното си пеене. Брута продължи да върви по пътеката между редовете, единственият човек с някаква цел във внезапно обърканата тълпа.
В средата на храма стоеше Ворбис, под свода на купола. Стражите се спуснаха към Брута, но Ворбис вдигна ръка с леко, но много положително движение. Сега Брута можа да разгледа обстановката. Тук бяха жезълът на Оссори и на металото на Абис, както и сандалите на Сена. А така също и, подпиращи купола, масивните статуи на първите четири пророка. Той никога не ги беше виждал. Беше слушал за тях всеки един ден от детството си. А какво означаваха те сега? Не означаваха нищо. Нищо не означаваше нищо, ако Ворбис беше пророк. Нищо не означаваше нищо, ако Ценобиархът беше човек, който не е чул нищо във вътрешните пространства на собствената си глава, освен собствените си мисли. Той съзнаваше, че жестът на Ворбис не само е спрял стражите, макар че те го заобиколиха като жив плет. Той също така беше изпълнил храма с тишина, в която Ворбис заговори. А, Брута мой! Напразно те търсихме. А сега дори и ти си тук. Брута спря на няколко стъпки разстояние. Мигътна. Каквото и да беше. Това, което го беше накарало да прекрачи вратите, беше изчезнал. Сега всичко, което беше останало, беше Ворбис. Който се усмихваше. Онази част от него, която все още можеш да мисли, мислеше, нищо не можеш да кажеш. Никой няма да те слуша. Никой няма да го интересува. Няма никакво значение какво ти казваш на хората за Ефеб, за брат Мърдък и за пустинята. То няма да бъде фундаментално вярно. Фундаментално вярно. Ето това е светът, с Ворбис в него. Ворбис каза. Нещо не е наред ли? Искаш да кажеш нещо ли? Черните като катран очи изпълниха света като две черни ями. Съзнанието на Брута се предаде и тялото му взе надмощие. То накара ръката му да замахне и я вдигна, без да забелязва мигновеното втурване напред на стражите. Той видя как Ворбис обърна страна и се усмихна. Брута спря и свали ръка. Той каза. Не, няма да го направя. И тогава, за пръв и последен път, той видя Ворбис наистина разярен. И по-рано беше имало случай, когато дяконът е бил ядосен, но то беше нещо, ръководено от мозъка, което се включваше и изключваше според нуждите. Това беше нещо друго, нето неконтролируемо. И то пробягна по лицето му само за един миг. Когато ръцете на стражите се сключиха около него, Ворбис пристъпи напред и го потупа по рамото. Той погледна Брута в очите за един миг и после каза меко. Пребийте го от бой, а после го изгорете. Някакъв ям заговори, но после спря, щом видя изражението на Ворбис. Направете го веднага. Святна тишина. Никакъв шум тук горе, освен свистенето на вятъра през перата. Тук горе светът е кръгъл, ограден от ивица море. Гледната точка е от хоризонт до хоризонт, слънцето е по-близо. И въпреки това, гледаш надолу, гледаш за фигури. Долу в стопанството на края на пустоща. На малък хълм. Миниатюрен подвижен купол, смешно издигнат. Никакъв звук освен свистенето на вятъра през перата, докато орелът прибира крилата си и се спуска като стрела, а светът се върти около малката движеща се фигурка, която е обект на цялото внимание на орела. По-близо и. Ногти долу. Хващане. И вдигане. Брута отвори очи. Гърбът му просто агонизираше. Много отдавна беше свикнал да изключва болката. Но той беше проснат върху някаква плоскост, а ръцете и краката му бяха приковани за нещо, което не можеше да види. Небето горе. Извисяващата се фасада на храма от едната страна. Извъртя леко глава и види смълчаната тълпа. И кафявия метал на желязната костенурка. Усети пушек. Някой тък му затягаше белезниците на ръката му. Брута хвърли поглед към инквизитора. Така, какво трябваше да каже? О, да. Костенурката се движи. Промълви той. Човекът въздъхна. Не и тази, приятелю, каза той. Светът се завъртя по дом, когато орелът се издигна на височина, от която да се разчупи черупката, и съзнанието му беше обзето от екзистенциалния ужас на всяка костенурка от откъсването от земята. И от мислите на Брута, ярки и отчетливи толкова близо до смъртта. Аз съм обърнат по гръб и ми става все по-горещо и ще умра. Внимателно, внимателно. Съсредоточи се, съсредоточи се. Ще те пусне всеки миг. Он протегна дългия си, мършав врат, вгледа се в тялото точно над себе си, избра това, което се надяваше, че е търсеното място, пъхна клюна си между кафявите пера между ногтите на птицата и стисна. Орелът премигна.
Никога Костенурка не беше правила това на Орел, никъде в цялата история. Мислите на Ом достигнаха в малкия сребърен свят на съзнанието му. Не искаме да се нараняваме взаимно, нали така? Орелът отново примигна. Орлите никога не са развивали кой знае колко въображение или предвидливост над тези, необходими да знаят, че костенурката се разбива, когато я пуснеш върху скалите. Но в умът му се оформяше представата за това какво се случва, когато пуснеш тежка костенурка, която все още интимно стиска съществена част от теб. Очите му се навлажниха. Още една мисъл се прокрадна в съзнанието му. Така. Ти ще играеш, честно с мен, и аз ще играя. Честно с теб. Ясно? Това е важно. Това искам да направиш. Орелът се извиси над едно горещо въздушно течение над горещите скали и увеличи скорост към далечния блясък на цитаделата. Никога костенурка не беше правила това преди. Нито една костенурка в цялата вселена. Но нито една костенурка не е била някога бог, за да знае неписаното мото на квизицията. Суиус тестицулос хабес, хабес цардиает церебелум. Когато си стиснал цялото им внимание, сърцата и мозъците им ще те последват. Ърн си пробиваше път през тълпите, а Фъргман се влачеше след него. Това беше най-доброто и най-лошото на гражданската война, поне в началото, всички носеха еднакви униформи. Много по-лесно беше, когато заловиш врагове, които са облечени в друг цвят или поне говорят с смешен акцент. Можеш да им викаш джапанки или каквото намериш за добре. Това правеше нещата нолесни. Ей, помисли си Ерн. Това е почти философия. Жалко, че може би няма да доживея да го кажа на никого. Големите врати бяха открехнати. Тълпата мълчеше и внимаваше много. Той проточи врат напред да види, а после вдигна очи към войника до себе си. Беше Симони. Аз си мислех. Не стана, каза Симони, горчиво. Ти. Направихме всичко. Нещо се счупи. Трябва да е от стоманата, която правят тук, каза Ерн. Връзката се закача за. Това вече няма значение, каза Симони. Равнодушната нотка в гласа му накара Ерн да проследи погледа на тълпата. Там стоеше още една желязна костенурка, точен модел на костенурка, качен върху някаква отворена решетка от метални пръчки, в която точно в този момент няколко инквизитора палеха огън. А окован на гърба на костенурката. Кой е този? Брута. Какво? Не знам какво стана. Той удари Ворбис, или не го удари. Или нещо такова. Така или иначе, вбеси го по някакъв начин. Ворбис спря церемонията, в същия миг и час. Ерн погледна бързо към дякона. Още не ценобиарх, така че, не коронясен. Сред ямите и епископите, които стояха несигурно на прага на отворената врата, плешивата му глава блестеше на утринната светлина. Хайде тогава, каза Ерн. Какво хайде? Можем да се втурнем по стълбите и да го спасим. Те са повече от нас, каза Симони. Е, че не са ли били винаги повече? Те не стават като по магия повече от нас само защото са хванали Брута, нали така? Симони го сграбчи за ръката. Помисли логично, рече той. Ти си философ, нали? Погледни тълпата. Ерн погледна към тълпата. Ей! На тях не им харесва, Симони се обърна. Виж какво, Брута така или иначе ще умре. Но по този начин това ще означава нещо. Хората не разбират, не разбират наистина, това за формата на Вселената и всичко останало, но те ще запомнят какво е направил Ворбис на един човек. Така ли е? Можем да направим смъртта на Брута символ за хората, не разбираш ли? Ерн се втренчи в далечната фигура на Брута. Беше гол, ако не се брои на бедрената превръзка. Символи? Попита той. Гърлото му беше сухо. Трябва. Спомни си Дидактилос, който казваше, че светът е смешно място. И, помисли си вяло, той наистина беше такъв. Тук хората бяха готови жив да опекат някого, но щяха да оставят набедрената му превръзка от благоприличие. Трябваше да се смее човек. Иначе щеше да се побърка. Знаеш ли, рече той, като се обърна към Симони, сега вече знам, че Ворби се лош човек. Той изгори моя град. Е, сортеанците го правят понякога, а и ние горим техните. Това е просто война. Всичко е част от историята. И той лъже, мами и заграбва властта в ръцете си, както правят много други хора. Но знаеш ли какво е особеното? Знаеш ли какво сто? Разбира се, каза Симони. То е това, което прави той на.
Той е това, което е направил на теб. Какво? Той превръща другите хора в свое копие. Хватката на Симони беше като Мендиме. Ти искаш да кажеш, че аз съм като него? Веднъж ти каза, че би го накълцал на парчета, каза Ерн. Сега мислиш като него. Нападаме ги, значи? Каза Симони. Сигурен съм за. Може би 400 на наша страна. Значи, давам сигнал и няколко стотин от нас атакуват хиляди от тях. И тъй като той така или иначе ще умре, ще умрем и ние. Каква е разликата? Лицето на Ерн сега беше посиняло от ужас. Искаш да кажеш, че не знаеш? Попита той. Някои от тълпата го погледнаха с любопитство. Ти не знаеш? Попита той. Небето беше синьо. Слънцето още не беше достатъчно високо, за да го превърне в обичайната медно-амнианска купа. Брута отново обърна глава, този път към слънцето. Беше на около една ширина над хоризонта, макар че, ако теориите на Дидактилос за скоростта на светлината бяха верни, то наистина залязваше, хиляди години напред в бъдещето. Беше затъмнено от главата на Ворбис. Горещо ли ти е вече, Брута, попита дяконът. Топло. Ще стане още по-топло. В тълпата настъпи объркване. Някой крещеше. Ворбис не му обърна внимание. Нищо ли не искаш да кажеш? Попита той. Не можеш ли да измислиш поне проклятие? Поне проклятие? Ти никога не си чувал ом, каза Брута. Ти никога не си вярвал. Никога през живота си не си чул гласа му. Единственото, което си чувал, сбило ехото в собствената ти глава. Наистина ли? Но аз съм Ценобиархът и ти ще изгориш за измяна и ерес, каза Ворбис. Достатъчно за ом, може би? Ще има справедливост, каза Брута. Ако няма справедливост, нищо няма. Той долови мъничък глас в главата си, още твърде слаб, за да може да различи думи. Справедливост, каза Ворбис. Тази мисъл изглежда го разяри. Той се завъртя към тълпата епископи. Чухте ли го? Справедливост щяло да има. Ом е отсъдил. Чрез мен. Това е справедливостта. На слънцето сега се появи прашинка, която се ускоряваше към цитаделата. А малкото гласче казваше ляво, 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 горе, горе наляво, надясно, малко нагоре наляво. Купчината метал под него ставаше неудобно гореща. Той идва, каза Брута. Ворбис махна с ръка към огромната фасада на храма. Хората са построили това. Ние построихме това, каза той. А какво е направил он? Ом идва. Да дойде. Да отсъди между нас. Той идва сега, повтори Брута. Бог. Хората погледнаха неспокойно нагоре. Настъпи онзи момент, онзи един единствен момент, когато светът стоява дъх и противно на всякаква логика, очаква чудо. Горе вляво сега, като кажа 3, 1, 2, 3. Ворбис. Дрезгаво изграчи Брута. Какво? Сряза го дяконът. Ти ще умреш. Това не беше дори и шепот, но той отскочи от бронзовите врати и се понесе из мястото. Накара хората да почувстват безпокойство, макар че не можеха да кажат защо. Орелът се спусна над площада, толкова ниско, че хората се наведоха. После прескочи покрива на храма и се изви нагоре към планините. Наблюдаващите си отдъхнаха. Беше само един орел. За един миг там, само за един миг. Никой не видя миниатюрната прашинка, която се премяташе надолу от небето. Не вярвайте на боговете, но може да вярвате в костенурки. Усещане за бурен вятър в мозъка на Брута и един глас. О копеле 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 помощак хоне не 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 акх копеле не не акх. Дори и Ворбис се овладя. Това беше продължало само един миг, в който видя орела, но не. Той протегна ръце и се усмихна блажено към небето. Съжалявам, каза Брута. Един-двама души, които наблюдаваха Ворбис отблизо, казаха по-късно, че е имал време точно колкото да смени изражението си, преди едно кило костенурка, движеща се с скорост 3 метра в секунда, да го фрасне между очите. Това беше откровение. А то причинява нещо на хората, които гледат. Като начало, кара ги да вярват с цялото си сърне. Брута долови шума от стъпки, тичащи нагоре по стълбите и ръце, които дърпат веригите. И после един глас. Първо римско. Той е мой. Великият бог се издигна над храма, като се издуваше на вълни и се променяше, щом вярата на хиляди хора се вля в него. Там имаше всякакви форми, на мъже с орлови глави, и бикове, и златни рога, но всички те се смесиха, възпламениха се и се сляха един в друг.
От облака изскочиха 4 гръмотевици и пръснаха веригите, оковали Брута. Второ римско. Той е ценоби архипророк на пророците. Гласът на Бога явяването тътнеше по далечните планини. Трето римско. Чувам ли някакви възражения? Не. Хубаво. До този момент облакът вече се беше кондензирал в блещукаща златна фигура, висока колкото храма. Тя се наведе, докато лицето и ударение не се озова на няколко стъпки от Брута, и с шепот, който прогърмя над мястото, каза. Четвърто римско. Не се тревожи. Това е само началото. Ти и аз, момче. Хората ще разберат какво е това да виеш от болка и да скърцаш с зъби. Още един сноп пламък изскочи и удари вратите на храма. Те се затвориха с трясък, след което нажеженият до бяло бронз се разтопи, изтривайки хилядолетните Божи заповеди. Пето римско. Какво да бъде, пророче? Брута се изправи несигурно. Ън го подкрепеше от едната страна, а Симон и от другата. Ме. Рече той, зашеметено. Шесто римско. Заповедите ти. Аз пък си мислех, че се предполага ти да ги дадеш, каза Брута. Не знам дали ще мога да измисля някоя. Светът чакаше. Какво ще кажеш за мисли със собствената глава? Попита Ън, който зяпаше ужасен и очарован това явяване на Бога. Не, рече Симони. Опитай нещо като социалната сплотеност е ключът към прогреса. Не мога да кажа, че лесно се откъсва от езика, каза Ън. Ако мога с нещо да помота, каза Тхблах сам си режа ръката от към тълпата, нещо в полза на удобството от хранително-вкусовата индустрия ще бъде добре дошло. Да не се убиват хора. Нещо такова става, каза някой друг. Ще бъде добро начало, каза Ън. Те погледнаха към избрания. Той се отърси от ръцете и ми се изправи сам, като леко се олюляваше. Не, каза Брута. И аз си мислех някога така, но няма да стане. Не в действителност. Сега, каза той. Само сега. Само една точка в историята. Не утре, не следващия месец, винаги ще бъде твърде късно, ако не е сега. Те се облещиха срещу него. Хайде, каза Симони. Какво му е лошото на това? Не можеш да го оспорваш. Трудно е да се обясни, каза Брута. Но си мисля, че той има нещо общо с това как трябва да се държат хората. Аз мисля, че човек трябва да прави нещата, защото те са правилни. Не защото боговете казват така. Друг път те може да кажат нещо друго. Седмо римско. На мен ми харесва това да не се убива, каза он, някъде от високо. Осмо римско. Добре звучи. Побързай, доста бой ме чака да въздам. Виждаш ли? Каза Брута. Не. Без бой. Никакви заповеди, докато и ти не им се подчиниш. Оми строполи по покрива на храма. Девето римско. Ти ми заповядваш? Тук? Сега? На мен? Не. Моля. Десето римско. Това е по-лошо и от заповед? Всяко нещо си има две страни. Ом тресна по храма си отново. Една стена хлътна навътре. Онази част от тълпата, която не беше успяла да избяга от мястото, сега удвои усилията си. Единайсто римско. Трябва да има наказание, иначе няма да има ред. Не. Дванайсто римско. Ти не ми трябваш. Сега вече имам достатъчно вярващи. Но само чрез мен. И, може би, не задълго. Всичко ще се повтори. Случвало се и по-рано. Непрекъснато се случва. Затова умират боговете. Те никога не вярват в хората. Но ти имаш шанс. Единственото, което трябва да направиш е да вярваш. Тринайсто римско. Какво? Да слушам глупави молитви? Да наглеждам малки деца? Да правя дъжд? Понякога. Не винаги. Може да се спазариш. 14 римско. Да се спазаря? Аз не се пазаря. Не и с хора. Пазари се сега, каза Брута. Докато имаш възможност. Или един ден ще трябва да се пазариш с Симони, или с някой като него. Или пък с Ън, или с някой като него. 15 римско. Аз мога напълно да ви унищожа. Да. Аз съм изцяло във властта ти. 16 римско. Мога да те смачкам като яйце? Да. Он млъкна. После каза. 17 римско. Не можеш да използваш слабостта като оръжие. Това е единственото, което имам. 18 римско. Тогава защо трябва да отстъпвам? Не отстъпваш. Пазариш се. Споразумяваш се с мен в слабостта ми. Или един ден ще трябва да се пазариш с някой, който е от позиция на силата. Светът се променя.
19 Римско. Ха, ти искаш конституционна религия? Защо не? Другият вид не проработи добре. Ом се облегна на храма, а гневът му се отеложваше. Глава 2 Римско стих 1 Римско. Много добре, тогава. Но само за известно време. Усмивка се плъзна по огромното, димящо лице. За 100 години, става ли? А след 100 години? 2 Римско. Ще видим. Дадено. Един пръст, дълъг колкото дърво, се разгъна, спусна се и докосна брута. 3 Римско. Убедителен си. Ще ти е необходимо. Приближава се флотилия. Ефебианци. Попита Симони. 4 Римско. И цортеани. И джелибейбианци. И клачианци. Всяка една свободна страна по брега. Да стъпчат омния за добро. Или за лошо. Нямате много приятели, нали? Попита Ерн. Дори аз не ни харесвам много, аз съм един от нас, каза Симони. Той вдигна поглед към Бог. Ще помогнеш ли? 5 Римско. Ти даже не вярваш в мен? Да, но аз съм практичен човек. 6 Римско. И храбър при това. Да декларираш атеизъм пред собствения си Бог. Това нищо не променя. Каза Симони. Не си мисли, че можеш да ме измамиш като съществуваш? Никаква помощ, каза Брута твърдо. Какво? Попита Симони. Ще ни е необходима могъща армия срещу тази пасмина. Да, но ние нямаме такава. Така че ще го направим по друг начин. Ти си луд. Спокойствието на Брута беше същинска пустиня. Може и така да е. Трябва да се бием. Още не. Симони сви и умруци от яд. Виж. Слушай. Ние умирахме заради лъжи, векове наред ние умирахме заради лъжи. Той махна с ръка към Бог. Сега имаме истина, заради която да умираме? Не. Хората трябва да умират заради лъжи. Но истината е прекалено ценна, за да умираш заради нея. Устата на Симони се отвори, а след това се затвори безмълвно, докато той търсеше думите. Най-сетне откри няколко от зората на образованието си. Мен са ме учили, че най-хубавото нещо е да умреш за Бог, смотолеви той. Ворби изказваше това, а той беше глупак. Можеш да умреш за страната си или за народа си, или пък за семейството си, но за Бог би трябвало да живееш, пълноценно и активно, всеки ден от дълъг живот. И колко дълго ще продължи това? Ще видим. Брута вдигна поглед към он. Няма да се показваш вече така. Глава 3 Римско стих 1 Римско. Не. Веднъж стига. Не забравяй пустинята. 2 Римско. Няма. Върви с мен. Брута се приближи към тялото на Ворбис и го вдигна. Мисля, че те ще акостират на брега от ефебианската част на укрепленията, каза той. Няма да използват каменистия бряг, а не могат да използват и скалите. Ще ги срещна там. Той хвърли поглед на Ворбис. Някой трябва да го направи. Не може да искаш да отидеш сам. 10 000 няма да бъдат достатъчно. Един може да стигне. Той слезе по стълбите. Ерни и Симони го наблюдаваха как се отдалечава. Той ще умре, каза Симони. Няма да остане даже петно мазнина върху пясъка от него. Той се обърна към он. Можеш ли да го спреш? 3 Римско. Може и да не мога. Брута вече беше минал на половина мястото. Е, ние не го изоставяме, каза Симони. 4 Римско. Хубаво. Он също ги гледаше, докато се отдалечават. И в следващия миг вече беше сам, с изключение на хилядите, които наблюдаваха него, струпани по краищата на огромния площад. Мечтаеше си да знае какво да им каже. Ето за това му трябваха хора като Брута. Ето за това на всички богове им трябваха хора като Брута. Извинете. Богът погледна надолу. 5 Римско. Да. Хехме. Дали не бих могъл да ви продам нещо, а? 6 Римско. Как се казваш? Тхблах, Боже. 7 Римско. А, да. И какво искаш? Търговецът подскачаше притеснено от крак на крак. Не би ли могъл да издадеш само една мъничка Божа заповед? Нещо за това в сряда да се яде кисело мляко, например? Винаги е много трудно да го пласираш по средата на седмицата. 8 Римско. Стоиш пред своя Бог и търсиш възможности за бизнес. Ами, каза Тхблах, бихме могли да се споразумеем. С желязото се кове, докато е горещо, както казват инквизиторите. Ха-ха. 20%? Какво ще кажеш? След разходите, разбира се. Великият Бог се усмихна.
Девето римско. Мисля, че от теб няма да има голяма печалба като пророк, Тхблах, каза той. Точно така, така. Това е всичко, което искам. Просто се опитвам да свържа двата края, не повече. Х. Само костенурките трябва да бъдат оставени. Тхблах наклони глава на една страна. Не става, а? Попита той. Но. Огърлици от костенурки. Хе-ме-ме. Брошки, разбира се. От черупка на костенурка. 11 римско. Не. Извинявай, извинявай. Разбирам какво искаш да кажеш. Добре. Статуи на костенурки. Да. Мислил съм си за тях. Хубава форма. Случайно дали не би могъл да направиш статуята да се клатушка от време на време, а? Много са добри за бизнес, това клатещите се статуи, де. Статуята на Оссори се клати на всеки пости на Оссори, най-редовно. Посредством малко бутало, което се задвижва в основата, поне така казват. Но все едно, за пророците е добре. 12 римско. Караш ме да се смея, малък пророче. Да продаваш костенурки и то на всяка цена. Да ти кажа право, каза Тхблах, вече успях да начертая няколко скици. Ом изчезна. Последва кратък гръм. Тхблах погледна замислено скиците си. Но предполагам, че ще трябва да сваля малката фигура от тях, рече той, кажи речи на себе си. Сянката на Ворбис се огледа. А, пустинята, каза той. Черният пясък беше абсолютно неподвижен под обсипаното с звезди небе. Изглеждаше студено. Не беше планирал още да умира. Всъщност. Въобще не си спомняше как е умрял. Пустинята, повтори той и този път в гласа му се прокрадна нотка неувереност. Никога през целия си живот не беше изпитвал чувство на неувереност. Усещането беше непознато и ужасяващо. Обикновените хора така ли се чувстваха? Той се овладя. Смърт беше впечатлен. Малцина бяха хората, които успяваха да го направят, да запазят формата на предишното си мислене и след смъртта. Смърт не изпитваше удоволствие от работата си. Това беше емоция, която му беше трудно да схване. Но съществуваше и такова нещо като удовлетворение. И така, рече Ворбис. Пустинята. А в края на пустинята. Съд. Да, да, разбира се. Ворбис се опита да се съсредоточи. Не успя. Усещаше как сигурността му се изпарява. А той винаги е бил сигурен. Поколеба се, като човек, който отваря вратата към позната стая, но не открива там нищо, освен бездънна яма. Спомените още бяха там. Усещаше ги. Имаха правилна форма. Само дето не можеше да си спомни какви бяха. Имаше един глас. Сигурно ли е, имало ли е глас? Но единственото, което можеше да си спомни, беше звукът на собствените му мисли, които подскачаха из собствената му глава. Сега трябваше да прекоси пустинята. От какво имаше да се страхува? Пустинята беше това, което вярваш, че е. Ворбис се вгледа в себе си. И продължи да гледа. Падна на колене. Виждам, че си заед, каза смърт. Не ме оставяй. Толкова е празно. Смърт огледа безкрайната пустиня. Штракна с пръсти и доприпка голям бял кон. Виждам 100 000 души, рече той, мятайки се върху седлото. Къде? Къде? Тук. С теб. Аз не ги виждам. Смърт събра поводите. Няма значение, каза той. Конят му препусна няколко крачки напред. Не разбирам. Изпищя Ворбис. Смърт се спря. Може би си чувал израза, че адът това са другите хора? Да, да, разбира се. Смърт кимна. С времето, рече той, ще разбереш, че не е правилен. Първите лодки заседнаха в плитчините и войниците скочиха във високите човешки бойвълни. Никой не беше съвсем сигурен кой води флотата. Повечето държави по крайбрежието се мразеха една друга, не в личен смисъл, а просто на един вид историческа основа. От друга страна, колко ръководство беше необходимо. Всеки знаеше къде се намира Омния. Нито една от държавите в флотилията не мразеше другите повече, отколкото всички заедно мразеха Омния. Сега беше важно. Тя да не съществува. Генерал Аргависти от Ефеб считаше, че той командва, тъй като, макар и да нямаше най-много кораби, той отмъщаваше за атаката срещу Ефеб. Но император Борвориус от Цорд знаеше, че той е главнокомандващ, защото цортеанските кораби бяха повече от всички останали. А адмирал Рхама Пефан от Джели Бейби знаеше, че именно той е главнокомандващ,
защото беше от онзи тип хора, които винаги си мислят, че те командват всичко. Единственият капитан, който наистина не си мислеше, че той командва флотилията, беше Фастабенч, рибар от една съвсем малка нация от обитаващи блатата номади, за съществуването на които всички останали държави и халхаберси нямаха, и малката тръстикова лодка на когото просто се беше оказала на пътя на флотилията и беше пометена от нея. И тъй като племето му вярваше, че на света има само 51 човека, почиташе един гигантски тритон, говореше много интимен език, който никой друг не разбираше, и никога по-рано не беше виждало метал или огън, той прекарваше по-голямата част от времето като се хилеше неразбиращо. Явно бяха стигнали до бряг, не с подобаващата кал и тръстики, а състоящ се от съвсем малки песъчинки. Той изтегли малката си тръстикова лодка върху пясъка, седна и загледа с интерес какво ще бъде следващото нещо, което ще направят мъжете с шапки с пера и лъскави като люспи на риба дрехи. Генерал Аргависти огледа брега. Сигурно са ни видели, че идваме, каза той. Така че, защо ще ни оставят да направим брегово укрепление? Гореща мръня трептеше над дюните. Появи се точка, която ту растеше, ту се смаляваше в трептящия въздух. На брега се изсипаха още войници. Генерал Аргависти прикри очите си срещу слънцето. Ей, там стои един, каза той. Може да е шпионин, каза Борвориус. Не виждам как може да е шпионин в собствената си страна, рече Аргависти. Освен това, ако беше шпионин, щеше да пълзи. По това се познават. Фигурата беше спряла в подножието на дюните. Имаше нещо особено в нея, което привличаше погледа. Аргависти се беше изправил срещу много вражески армии и това беше нещо нормално. Но една търпеливо чакаща фигура не беше нещо нормално. Установи, че непрекъснато се обръща назад, за да я погледне. Носи нещо, най-накрая каза той. Сержант, иди и доведи този човек тук. Няколко минути по-късно сержантът се върна. Каза, че ще ви срещне на средата на брега, сър, доложи той. Аз не ти ли казах да го доведеш тук? Той не искаше да дойде, сър. Ти имаш сабя, нали така? Да, сър. Наръгах го малко, но той не пожела да помръдне, сър. А освен това носи и труп, сър. На бойно поле. Виж какво, още не сме почнали да изнасяме труповете. И? Сър? Какво? Той казва, че май е ценобиархът, сър. Иска да разговаря за мирен договор. О, така ли? Мирен договор? Знаем ги ние мирните договори, сомния. Иди и му кажи. Не. Вземи двама души и го доведете тук. Брута вървеше между войниците, през организирания хаос на лагера. Би трябвало да се страхувам, помисли си той. Винаги съм се страхувал в цитаделата. Но не и сега. Това е преминаване през страха и отвъд него. От време на време някой от войниците го сбутваше. Не е позволено врагът да влезе свободно в лагера ти, та било той по собствено желание. Доведоха го пред една паянтова маса, зад която седяха половин дозина дебели мъже, облечени в най-различни военни униформи, както и един дребен мъж с кожа с цвят на маслина, който чистеше риба и се хилеше добродушно на всички. Е, добре, каза Аргависти, ценобиархът на Омния, а? Брута пусна тялото на Ворбис върху пясъка. Погледите им го проследиха. Аз го познавам, каза Борвориус. Ворбис, някой най-после го е убил, а? А ти ще престанеш ли да се опитваш да ми продадеш рибата си? Знае ли някой кой е този човек? Добави той, посочвайки Фастабенч. Беше костенурка, каза Брута. Така ли? Не съм изненаден. Никога не съм им имал доверие, вечно пълзят насам натам. Виж какво, казах никаква риба. Той не е от моите хора, знам това. Някой от вашите ли е? Аргависти раздразнено махна с ръка. Кой те изпраща, момче? Никой. Сам дойдох. Но бихте могли да кажете, че идвам от бъдещето. Ти философ ли си? Къде ти е гъбата? Вие сте дошли, за да водите война с Омния. Не бих нарекал това добра идея. От омнианска гледна точка, да. От всякаква гледна точка. Вие може би ще ни разгромите. Но не всички от нас. И какво ще направите след това? Ще оставите един гарнизон тук. Завинаги. И в последна сметка едно ново поколение ще възнегодува. Защо сте направили това няма да има никакво значение за тях. Вие ще бъдете потисници. Те ще се борят. Дори може да победят. И тогава ще последва нова война.
и един ден хората ще кажат, защо не са се оправили още тогава. На брега. Преди да започне всичко. Преди всичките тези хора да умрат. Сега имаме този шанс. Не сме ли късметли? Аргависти се облещи срещу него. После сръга Борвориус. Какво каза той? Борвориус, който се оправяше по-добре с мисленето от останалите, каза. Ти за предаване ли говориш? Да. Ако това е думата. Аргависти избухна. Не можете да направите това. Все някой ще трябва да го направи. Моля ви, слушайте ме. Върби се мъртъв. Той си е платил. Не е достатъчно. А войниците ви? Те се опитаха да плячкосат града ни. Вашите войници подчиняват ли се на заповедите ви? Разбира се. И ако им заповядате, те ще ме накълцат на парчета тук, на място. И аз така мисля. При това съм невъоръжен, каза Брута. Слънцето печеше върху неловка пауза. Когато казвам, че те биха се подчинили, започна Аргависти. Не сме изпратени тук да преговаряме, внезапно каза Борвориус. Смъртта на Ворбис не променя нищо съществено. Тук сме, за да се погрижим Омния да не представлява вече никаква заплаха. Тя не е. Ние ще ви изпратим материал и хора да ви помогнат да възстановите Ефип. И злато, ако искате. Ще намалим обема на нашата армия. И т.н. Считайте ни за победени. Дори ще отворим вратите на Омния за каквито ще нови религии, които искат да построят свещени храмове тук. В главата му отекна глас, също като човекът зад гърба ти, който казва, сложи червената царица върху черния цар, когато си мислиш, че играеш съвсем сам. Първо римско. Какво? Това ще провокира. Местната инициатива каза Брута. Второ римско. Други богове. Тук. По крайбрежието ще има свободна търговия. Искам да видя Омния да заеме мястото си сред другите народи. Трето римско. Чухте да споменаваш други богове. Мястото и ударение е на дъното, каза Борвориус. Не, това няма да стане. Четвърто римско. Може ли, ако обичаш, да се върнем на въпроса за другите богове? Бихте ли ме извинили за един момент? Попита Брута, оживено. Имам нужда да се помоля. Дори Аргависти не възрази, когато Брута се отдалечи малко нагоре по брега. Така, както свети Унгулант се молеше на всеки, който би слушал, в това да си лут имаше положителни неща. Хората се колебаеха дали да те спрат, да не би това да влуши нещата. Да. Попита Брута, под сурдинка. Пето римско. Не си спомням никакво обсъждане на въпроса за почитане на други богове в Омния. Да, но това ще работи в твоя полза, каза Брута. Хората много скоро ще разберат, че тези, другите богове, изобщо не струват, нали така? Той кръстоса пръсти зад гърба си. Шесто римско. Това е религия, момче. Това не ти е скапа на конкурентна економика? Няма да подлагаш твоя бог на пазарните механизми? Съжалявам. Ясно ми е, че това може да те притесни. Седмо римско. Да ме притесни ли? Мен? Кой? Шепа на контени фусти и мускулести позьори с къдрави бради. Чудесно. Разбрахме ли се значи? Осмо римско. Те няма да просъществуват и 5 минути. Какво? А сега най-добре да ида и да поговоря още веднъж с онези хора. Движение сред дюните привлече погледа му. О, не, каза той. Какви идиоти. Обърна се и отчаяно побягна към разположената на брега флотилия. Не, не е така. Чуйте ме. Чуйте ме. Но те също бяха видали армията. Изглеждаше внушителна, може би много по-внушителна, отколкото беше в действителност. Когато се разпространи вестта, че огромна вражеска флотилия е акостирала с намерението сериозно да граби, плячкосвай, тъй като те са от цивилизовани страни, да подсвирква и задява жените и да ги впечатлява с ярките си окървавени униформи, да ги подмамва с безвкусните си, скапани потребителски стоки и т.н. Покажи им излъскано бронзово огледало и ги удря право в главите, та човек би си помислил, че нещо не е наред с местната младеж. Тогава хората или се отправят към хълмовете или пък взимат някой удобен, подвижен предмет, който им е под ръка, карат баба си да скрие семейните ценности в чекмеджетата си и се приготвят за хубава битка. А най-отпред, желязната каруца. Пара се издигаше от комина и ударение. Ърн трябва отново да я беше привел в движение. Глупаво. Глупаво. Крещеше Брута най-общо към целия свят и продължаваше да бяга.
Флотилията вече се строяваше в бойни редици, а командващият я, който и да беше той, с удивление видя, че това очевидно представлява атака само на един човек. Борвориус го лови точно в мига, когато той щете да се хвърли срещу гора от копия. Разбирам, каза той. Баламосваш ни с приказки, докато войниците ви заемат позиция, а? Не, не съм искал това. Борвориус присви очи. Не беше преживял многобройните войни през живота си, като се държи глупаво. Не, рече той, може би не си го искал. Но това няма значение. Чуй ме, мой невинен малък свещенико. Понякога трябва да има война. Нещата отиват твърде далеч за думи. Има и други сили. А сега? Върни се при хората си. Може би и двамата ще бъдем живи, когато всичко това свърши и тогава можем да поговорим. Боят първо, после приказките. Така става, момче. Това е историята. А сега, връщай се. Брута се обърна назад. Първо римско. Да ги поразя ли? Не. Второ римско. Бих могъл да ги направя на прах. Само една дума кажи. Не. Това е по-лошо и от войната. Трето римско. Но ти каза, че Бог трябва да закриля хората си. Какво щяхме да бъдем, ако ти заповядам да смажеш честни хора? Четвърто римско. Ненадопчени с стрели. Не. Омнианците се събираха сред дюните. Една голяма част от тях се бяха струпали около обкованата в желязо каруца. Брута я погледна през мъглата на отчаянието си. Не казах ли, че ще ида там сам? Попита той. Симони, който се облягаше на костенурката му, се усмихна мрачно. Стана ли? Попита той. Мисля, че... Не. Знаех си. Жалко, че трябваше сам да го разбереш. Нещата един вид сами искат да станат така, схващаш ли? Понякога просто изправяш хората едни срещу други. С това се свършва всичко. Но само ако хората искаха. Да, би могъл да използваш това като Божа заповед. Нещо издрънча и един люк се отвори отстрани на костенурката. Появи се Ърн, заднишком, с винтов ключ в ръката. Какво е това нещо? Попита Брута. Машина за водене на бой, отвърна Симони. Костенурката се движи, а? Забой се, фабианците. Попита Брута. Ърн се обърна. Какво? Попита той. Построили сте това? Нещо. За да се биете с фабианците? Ами. Не. Не, каза Ърн, като изглеждаше объркан. Ние с фабианците ли се бием? С всички, отговори Симони. Но аз никога. Аз съм. Аз никога. Брута погледна към колелата с шипове и острите като бръснач плочи по края на костенурката. Това е устройство, което само се движи, каза Ърн. Щяхме да го използваме за... Искам да кажа. Абе, никога не съм искал то да. Необходимо ни е сега, каза Симони. Кои сме тези ние? Какво излиза от големия дълъг чучур отпред? Попита Брута. Пара, тъпо отвърна Ърн. Свързане с обезопасителния клапан. Излиза много гореща, каза Ърн и още повече се спаружи. О! Всъщност, пари. Погледът на Брута се премести от парната тръба върху въртящите се ножове. Много философско, каза той. Щяхме да я използваме срещу Ворбис, каза Ърн. А сега не я използвате. Ще бъде използвана срещу ефебианците. Знаеш ли, едно време си мислех, че аз съм глупав, но после срещнах философите. Симони наруши мълчанието, като потупа Брута по рамото. Всичко ще се нареди, каза той. Няма да загубим. В края на краищата, окоръжаващо се усмихна той, Бог е на наша страна. Брута се обърна. И умрукът му се изстреля. Това не беше научен удар, но беше достатъчно силен, за да завърти Симони. Той сграбчи челюстта си. Защо? Не беше ли точно това, което искаше? Ние имаме боговете, които заслужаваме, каза Брута, а аз си мисля, че не заслужаваме никакви. Глупаво. Глупаво. Най-нормалният човек, когато съм срещал тази година, живее на един прът в пустинята. Глупаво. Мисля, че май трябва да се присъединя към него. Първо римско. Защо? Богове и хора, хора и богове, каза Брута. Всичко се случва, защото нещата са се случвали и по-рано. Глупаво. Второ римско. Но ти си избраният. Избери си някой друг. Брута се отдалечи с решителни крачки през парцаливата армия. Никой не се опита да го спре.
Стигна до пътеката, която водеше нагоре към скалите и дори не се обърна да погледне към бойните редици. Няма ли да наблюдаваш битката? Имам нужда от някой, който да наблюдава битката. Дидактилос седеше на една скала, подпрял ръце на бастуна си. О, здравей, каза Брута горчиво. Добре дошъл в Амния. Помага, ако погледнеш философски на нещата, каза Дидактилос. Но няма никакъв смисъл да се биеш. Напротив, има. Чест, отмъщение, дълг и други подобни неща. Наистина ли мислиш така? Аз пък си мислех, че се предполага философите да следват логиката. Дидактилос свира мене. Е, така, както аз виждам нещата, логиката е само начин да си невежа по числата. Мислех си, че всичко ще свърши, когато Ворбис умре. Дидактилос се загледа в своя вътрешен свят. Много време е необходимо на хора като Ворбис да умрат. Те оставят ехо в историята. Знам какво искаш да кажеш. Как е парната машина на Ърн? Струва ми се, че е малко разстроен заради нея, отвърна Брута. Дидактилос се изкиска и тресна бастуна си в земята. Ха, напредва. Всяко нещо си има две страни. Би трябвало, каза Брута. Нещо като златна комета прекоси небето на свят диск. Ом се виеше като орел, издигнат от свежестта, от силата на вярата. Във всеки случай, поне толкова, докато траеше тя. Толкова гореща, толкова отчаяна, вярата никога не продължаваше дълго. Човешките мозъци не можеха да я поддържат. Но докато траеше, той беше силен. Централният връх на Кори Селести се издига от планините на центъра, 10 отвесни мили от зелен лед и сняг, покрити скулите и кубетата на Дън Манифестин. Там живеят боговете на диска. Или най-малкото, всеки бог, който е нещо. И странното е, че макар че са необходими години наред усилия, работа и планиране, докато някой бог се добере до там, щом веднъж стъпят там, те като че ли не правят нищо друго, освен да пият много и да се впускат в дребна, безобидна корупция. Много системи на управление следват същия най-общ модел. Играят игри. Обикновено са много прости игри, тъй като боговете лесно се отекчават от сложните неща. Странно е, че докато малките богове могат да имат на ум една цел в продължение на милиони години, и всъщност са една цел, то вниманието на големите богове е равно на това на най-обикновен комар. Ами стилът? Ако боговете на диска бяха хора, те щяха да си мислят, че три хора са нени патици е доста авангардно. В края на главната зала имаше двойна врата. Тя се разтърси от страхотно чукане. Боговете вдигнаха едва-едва очи от разнообразните си занимания, свиха рамене и се обърнаха на другата страна. Вратите се отвориха с трясък навътре. Он прекрачи през отломките, като се оглеждаше с изражението на някой, който трябва да извърши обиск, но няма много време да го изпълни. Така, каза той. Айо, богът на грамотевиците, вдигна очи от трона си и заплашително размаха чук. Кой си ти? Ом се отправи към трона, сграбчи Айо за тогата и бързо го тресна с чело. Едва ли има някой, който да вярва още в боговете на грамотевиците? О! Слушай, приятелче, нямам никакво време да си говоря с някакъв дрислюв чершав. Къде са боговете на Ефепитсорд? Айо, стиснал нос, махна неопределено някъде към центъра на залата. Немаш и защо да правиш това? Каза той с укор. Ом се отправи към центъра на залата. В средата на стаята се намираше нещо, което първоначално приличаше на кръгла маса, а след това се оказа, че е модел на света на диска, костенурката, слоновете и всичко останало, и после по някакъв необясним начин той заприлича на истинския свят диск, видян от много, много далеч, и при все това, доближен на съвсем малко разстояние. Нещо около разстоянията не беше съвсем наред, едно чувство за огромно пространство, нагънато за да стане малко. Но вероятно истинският свят на диска не беше покрит с мрежа от бляскави линии, кръжащи точно над повърхността. Или може би мили над повърхността. Ом не го беше виждал преди, но знаеше какво е това. Едновременно и вълна, и частица, едновременно и карта, и мястото, на което е направена картата. Ако се съсредоточеше върху миниатюрния блестящ купол върху миниатюрната Кори Селести, щете без съмнение да види себе си, който гледа към един още по-малък модел. И т.н. Чак до точката, в която Вселената се навиваше като опашка на амонит, създание, живяло преди милиони години и което никога не е вярвало в никакви богове.
Боговете се бяха скупчили около него и наблюдаваха напрегнато. Оми сбута с лакът една второстепенна богиня на изобилието. Точно над света се носеха зарове, неразбория от малки глинени фигурки и жетони. Хич не трябваше да си всемогъщ, за да разбереш какво става. Той бие с носа. Ом се обърна. Аз никога не забравям лице, приятелю. Само си разкарай твоето, ясно? Докато още го имаш. Той отново се върна към играта. Звинете, каза един глас до хълбука му. Наведе очи и видя много голям тритон. Да. Не предполага се ти правиш това тук. Без удари. Не тук горе. Такива правила. Искаш борба, твоите човеци бият се срещу негови човеци. Ти кой си? Пътанг-птанкас. Ти си бог. Без съмнение. Така ли? Колко вярващи имаш? 51. Тритонът го погледна с надежда, а после добави. Това много ли? Не мога брои. Той посочи към една доста грубо оформена фигура на брега в Омния и каза. Но има залог. Он погледна към фигурата на малкия рибар. Когато той умре, ще имаш 50 вярващи, каза той. Това повече ли или по-малко от 51? Много по-малко. Сигурно ли? Да. Никой не казва ми това. Няколко дозини богове наблюдаваха брега. Ом смътно си спомни ефебианските статуи. Богинята с лошо изделания бухал. Да. Ом се почеса по главата. Това не беше божествено мислене. Изглеждаше по-просто, когато си тук горе. Всичко беше само игра. Забравяше, че не е игра там долу. Хора умираха. Насичаха ги на парчета. Тук горе сме като орли, помисли си той. Понякога показваме на костенурките как да летят. После ги пускаме. Той каза най-общо на целия окултен свят. Там долу ще умрат хора. Един цортеански бог на слънцето дори не си направи труда да се обърне. Те са за това, каза той. В ръката си държеше кутия за зарове, която много приличаше на човешки череп с рубини в очните кухини. А да, каза он. Забравих го, за момент, той погледна към черепа, след което се обърна към малката богиня на изобилието. Какво е това, скъпа? Рок на изобилието? Мога ли да погледна? Благодаря. Ом изпразни малко от плода. После сръга бога Тритон. Ако бях на твое място, приятелче, щях да намеря нещо дълго и тежко, каза той. Едно по-малко ли е от 51? Попита Пътанг-птанг. Същото е, рече Ом твърдо. Погледна темето над сортеански ябък. Но ти имаш хиляди, каза богът Тритон. Ти се бориш за хиляди. Ом разтърка чело. Прекарал съм твърде дълго там долу, помисли си той. Не мога да спра да мисля на земно ниво. Аз мисля, започна той, че ако искаш хиляди, трябва да се бориш за един. Той потупа соларния бог по рамото. Ей, слънчице! Когато богът се обърна, Ом стовари рога на изобилието върху главата му. Това не беше нормален гръм. Той се запъна като срамежлива супернова, огромни цепещи се талази звук, които раздираха небето. Пясък изригна нагоре като фонтан и префуча през проснатите тела, забили лица в брега. Светкавица се промуши надолу и дружелюбен огън лумна от върха на копия и острието на сабя. Симон и вдиша поглед към гърмящата тъмнина. Какво по дяволите става? Той сръга тялото до себе си. Беше аргависти. Те се втренчиха един в друг. В небето изтрещя още една гръмотевица. Вълни се догонваха и застигаха, за да връхлетят върху флотилията. Корпус налиташе с ужасна грациозност върху корпус, като даваше на басовия тон на бурята контрапункта на стенещо дърво. Счупена мачта тупна тежко в пясъка до главата на Симони. Мъртви сме, ако останем тук, каза той. Хайде! Те се помъкнаха през пръските и пясъка, между групите свити от страх и молещи се войници, докато не стигнаха до нещо твърдо и полупокрито. Допълзяха на завет под костенурката. Същата идея беше хрумнала вече и на други хора. Сенчести фигури седяха или лежаха проснати в тъмнината. Ърн седеше унило върху кутията си с инструменти. Долавяше се мирис на чистена риба. Боговете се сърдят, каза Борвориус. Побеснели са жестоко, рече Аргависти. Аз да не би да съм много щастлив, каза Симони. Богове ли? Ха! Не му е сега времето за безбожие, каза Рхамапефан. Навън се изсипа дъжд от грозде. За по-хубаво не се сещам, каза Симони. Парче шрапнел от рога на изобилието се удари и отскочи от покрива на костенурката, която се завъртя на колелата си с шипове.
Но защо се гневят на нас? Попита Аргависти. Правим каквото искат. Борвориус се опита да се усмихне. Богове, а? Рече той. С тях не може да се живее, без тях пак не може да се живее. Някой сръга Симон и му подаде мокра цигара. Беше цортеански войник. Противно на себе си, той дръпна от нея. Хубав тютюн, каза той. А този, дето ние го отглеждаме, има вкус на камилски изпражнения. Пусна я на следващата свита фигура. Благодаря ти. Борвориус измъкна от някъде бутилка. Ще идеш ли фада от една капка спиртно вещество? Попита той. Така изглежда, отвърна разсеяно Симони. После забеляза шишето. О, искаш да кажеш алкохоли? Аз си помислих за спиритуализма. Най-вероятно. Но кого го е грижа? Заради свещениците така или иначе няма да мога да се приближа до огъня. Благодаря. Пусни я насам. Благодаря ти. Костенурката се разтресе от гръмотевица. Гъна и ударения химбибо. Всички обърнаха очи към парчетата сурова риба и озареното от надежда лице на Фастабенч. Мога да раздухам малко въглища от огнището от тук, каза Ерн след известно време. Някой потупа Симони по рамото, като създаде странното усещане за изтръпналост. Благодаря. Трябва да тръгвам. Щом го пое, той усети внезапно втурване на въздух, внезапен дъх в вселената. Огледа се тъкмо на време, за да види как една вълна издига кора под водата и го размазва в дюните. Далечен писък обагри вятъра. Войниците се облещиха. Там долу имаше хора, каза Аргависти. Симони изпусна шишето. Хайде, каза той. И никой, докато теглеха градите в устата на бурята, докато Ерн се опитваше да приложи всичко, което знае за лостовете, докато използваха шлемовете си вместо лопати, за да изкопаят под развалините, ама съвсем никой не попита за кого копае, или пък какъв цвят униформа носят другите. Звятъра се спусна и мъгла, гореща и наситена с електричество, а морето продължаваше да гърми. Симон дръпна една мачта и усети, че тежестта намалява, тъй като някой беше хванал другия край. Вдигна очи и срещна погледа на Брута. Не казвай нищо, каза Брута. Боговете ни причиняват това. Не казвай нищо. Трябва да знам. По-добре е, отколкото ние сами да си го причиняваме, нали така? Още има хора, които така и не слязоха от корабите. Никой никога не е казвал, че ще бъде хубаво. Симон дръпна настрани някакви дъски. Там имаше някакъв мъж, бронята и кожите по него бяха изцапани до неузнаваемост, но все още беше жив. Слушай, каза Симони, докато вятърът го шибаше. Аз не се предавам. Вие не сте победили. Не бих направил това за никакъв бог, независимо дали съществуват или не. Правя го заради други хора. И престани да се хилиш така. Чифт зарове паднаха върху пясъка. Изкряха и пръщяха известно време, а после се изпариха. Морето се успокои. Мъглата се разпокъса и се стопи в нищото. Вън въздуха все още имаше мръня, но поне слънцето отново се виждаше, та било той само една по-ярка част в купола на небето. Още веднъж се появи усещането, че Вселената си поема дъх. Боговете се появиха, прозрачни и колебливи най-извън фокус. Слънцето отрази проблясващи златни кадри, крила и лири. Когато заговориха, а те заговориха в хор, гласовете им или избързваха, или изоставаха, както се получава винаги, когато група хора се опитват добросъвестно да повторят нещо, което им е било казано да кажат. Ом също беше в групата и стоеше точно зад цортеанския бок на гръмотевиците с отнесено изражение на лицето. Можеше да се забележи, та било той само от Брута, че дясната ръка на бога на гръмотевиците изчезваше зад гърба му по начин, ако човек въобще може да си представи такова нещо, който подсказваше, че някой я извива до болка. Това, което боговете казаха, беше чуто от всеки един от воюващите на собствения му език и съгласно собствените му разбирания. С две думи то беше следното. Първо римско. Това не е игра. Второ римско. Тук и сега, ти си жив. И после всичко свърши. От теб ще стане добър епископ, каза Брута. Аз ли? Попита Дидактилос. Аз съм философ. Хубаво. Крайно време и ние да имаме поне един. При това е фабианец. Хубаво. Може да измислиш и по-добър начин да се управлява страната. Свещениците не би трябвало да го правят. Не могат да мислят за това както трябва. Нито пък войниците. Благодаря ти, каза Симони.
седяха в градината на Ценобиарха. Високо над главите им кръжете орел и търсеше нещо, което да не е костенурка. Харесва ми идеята за демокрация. Трябва да има някой, на когото никой не вярва, каза Брута. По този начин всички са щастливи. Помислете за това, Симони. Да. Правят е началник на квизицията. Какво? Искам тя да бъде спряна. И искам да бъде спряна с твърда рука. Искаш да убия всички инквизитори. Правилно? Не. Това е най-лесното. Искам колкото се може по-малко убити. Може би само тези, на които им е доставило удоволствие. Но само те. А сега? Къде е Лърн? Движещата се костенурка още беше на брега, с колела, зарити в пясъка, брулени от бурята. Ърн се беше чувствал твърде засрамен, за да се опита да я изрови от земята. Последното, което си спомням, е, че човъркаше нещо по механизма на вратите, каза Дидактилос. Нищо не го прави по-щастлив от човъркането на разни неща. Да, ще трябва да потърсим неща, които да го занимават. Напояване, архитектура, такива неща. А ти какво ще правиш? Попита Симони. Ще трябва да пренапиша библиотеката, отвърна Брута. Но ти не можеш да четеш и да пишеш, каза Дидактилос. Не, но мога да гледам и да рисувам. Два екземпляра. Единият е за тук. Ще има предостатъчно място, като изгорим Септатиуха, каза Симони. Нищо няма да горим. Трябва да се действа разумно, каза Брута. Погледна навън към трептящата ивица на пустинята. Смешно. Никога не се беше чувствал по-щастлив, отколкото се беше чувствал в пустинята. И тогава. Започна той. Да. Брута погледна надолу, към селскостопанските земи и селата около цитаделата. Въздъхна. И тогава по-добре да се залавяме да вършим работа, каза той. Всеки ден. Фастабендж гребеше към къщи замислено. Беше преживял много хубаво тези няколко дни. Беше срещнал много нови хора и беше продал доста риба. Пътанг-птанг, с по-низшите си слуги, беше говорил лично с него и го беше накарал да обещае, че няма да повежда война срещу някакво място, което той никога не беше чувал. Беше се съгласил. Звезда, звезда, народът на Фастабенч нямаше дума за война, тъй като те нямаше с кого да воюват, а и животът сам по себе си беше достатъчно труден. Думите на Пътанг-птанг бяха стигнали до съзнанието му като «Спомняш ли си, когато Пачамоч удари Чичо си с голяма скала?» Нещо такова, само че по-лошо. Някои от новите хора му бяха показали този удивителен начин да прави светкавици. Удряш един камък с едно парче от това твърдо нещо и получаваш малки късчета светкавица, които падат върху сухите неща, които стават червени и горещи като слънцето. Ако прибавиш още дърва върху него, той ставаше още по-голям, а ако сложиш риба върху него, тя почерняваше, но ако си достатъчно бърз, тя не почерняваше, а ставаше кафява и по-вкусна от всичко, което някога беше опитвал в живота си, макар че това не беше трудно. Бяха му дали и няколко ножа, които не бяха направени от камък и парцали, нито от тръстика, и, общо взето, животът се нареждаше добре за Фастабенч и неговия народ. Не беше сигурен защо много хора биха искали да ударят Чичото на Пачамоч с голяма скала, но това определено ускоряваше хода на технологичния прогрес. Никой, дори и Брута, не забеляза, че старият лудце вече не се навърта наоколо. Да не те забелязват, независимо дали те има или те няма, е съществена част от основния капитал на монасите на историята. Всъщност, той си беше събрал метлата и планината си, бонсай, и по тайни тунели и заобиколни пътища беше стигнал до скритата долина в централните върхове, където го чакаше абатът. Абатът играеше шах в дългата галерия над долината. В градините бълбукаха фонтани и лястовици летяха насам-натам през прозорците. Всичко ли мина добре? Попита абатът, без да вдигне поглед. Много добре, господарю, отвърна лудце. Макар че трябваше да побутна малко нещата. По-добре да не го беше правил, каза абатът и побутна с пръст една пионка. Ще прекрачиш границата някой ден. Това е от историята, която имаме днес, каза лудце, всичко е хафи в работа, господарю. Непрекъснато трябва да я скърпвам някак. Да, да. По онова време имахме далеч по-добра история. Нещата винаги са били по-добри, отколкото са сега. Това е в природата им. Да, господарю. Господарю. Абатът вдигна очи леко раздразнен.
Знаете ли, че книгите казват, че Брутал мира и следва цял век на ужасни кръвопролития? Знаеш, че зрението ми вече не е такова, каквото беше, лудце. Ами, сега не е точно така. Само до толкова, доколкото всичко се нареди както трябва накрая, отвърна абатът. Да, господарю, каза монахът на историята. Имаш няколко седмици преди следващото си назначение. Защо не си починеш малко? Благодаря ви, господарю. Мислех си да ида в гората и да погледам няколко падащи дървета. Хубаво упражнение, хубаво упражнение. Винаги мислиш за работата, а? Когато лудце си тръгна, абатът погледна към противника си. Добър човек, каза той. Ти си на ход. Противникът му погледна продължително и сериозно към дъската. Абатът зачака да види каква беше новата измислена дългосрочна и обиколна стратегия. После противникът му тупна една фигура с кокалест пръст. Припомни ми отново, каза той, как се движат малките фигурки с форма на коне. Най-накрая Брутал умря, при необичайни обстоятелства. Беше стигнал до дълбока старост, но поне това не беше необичайно в църквата. Както той казваше, трябва да си намираш работа, всеки ден. Стана призор и се приближи до прозореца. Обичаше да наблюдава изгрева на слънцето. Не бяха стигнали да сменят вратите на храма. Всичко останало на страна, дори Ир не беше успял да измисли начин да отстрани странно изкривената купчина разтопен метал. Така че, просто бяха построили стъпала над нея. И след година-две хората го бяха приели и казваха, че това може би е символ. Не символ на нещо определено, но все пак символ. Определено символично. Но слънцето наистина се отразяваше от медния купол на библиотеката. Брута си отбеляза на ум да попита как върви новото крило. Твърде много оплаквания имаше напоследък от пренаселеност. Хора идваха от всякъде да видят библиотеката. Това беше най-голямата немагическа библиотека в света. Половината от философите на Ефеб сега живееха тук и дори Йомния сега успяваше да изфабрикува по един-двама свои философи. Дори и свещениците идваха да прекарат известно време в нея, поради сбирката от религиозни книги. В нея сега имаше 1283 религиозни книги, всяка една, ако се съди по думите и ударение, единствената книга, която човек е необходимо някога да прочете. До някъде беше хубаво да ги видиш всичките събрани заедно. Както Дидактилос казваше, трябваше да се засмееш. Точно докато Брута закусваше, протодяконът, работата на когото беше да му изчита задачите за деня и тактично да проверява дали не си е обул долните гащи отгоре, стеснително го поздрави. Ме, каза Брута, а овесената му каша падаше от лъжицата. 100 години, каза протодяконът. Откакто минахте пустинята, сър. Наистина, аз пък си мислех, че са, 50 години. Не може да са повече от 60 години, момче. 100 години, господарю. Погледнахме в хрониките. Наистина ли? 100 години? Цели 100 години? Брута остави много внимателно лъжицата и се загледа в голата бяла стена срещу себе си. Протодяконът се заобръща да види какво гледа ценобиархът, но там нямаше нищо, освен бялата гола стена. 100 години, размишляваше Брута. Ме. Божичко. Забравил съм. Засмя се. Забравил съм. 100 години, а? Но тук и сега ние. Протодяконът се обърна. Ценобиарше. Приближи се още по-близо, а кръвта се оттегли от лицето му. Господарю. Обърна се и побягна за помощ. Тялото на Брута политна напред почти грациозно и се удари в масата. Паницата се преобърна, а овесената каша се изсипа на пода. И тогава Брута се изправи, без да погледне повече към своя труп. Ха! Не те очаквах, каза той. Смърт престана да се обляга на стената. Какъв късмет ли я беше? Но има още толкова много неща да се направят. Да, винаги има. Брута последва мършавата фигура през стената, където вместо клозета, който заема далечния край в нормалното пространство, имаше черен пясък. Светлината беше ослепителна, кристална, в едно черно небе, изпълнено с звезди. А, наистина има пустиня. Всички ли ги чака това? Попита Брута. Кой знае? А какво има на края на пустинята? Съд. Брута обмисли това. Кой край? Смърт се ухили и се отмести. Това, което Брута беше помислил за скала в пясъка, се оказа свита на две фигура, стиснала коленете си.
изглеждаше парализирана от страх. Той се вгледа. Ворбис. Попита. Той погледна към смърт. Но Ворбис умря преди 100 години. Да. Трябваше да я извърви съвсем сам. Сам със себе си. Ако посмее. Той е тук от 100 години. Най-вероятно не. Тук времето е различно. Той е по-лично. А, искаш да кажеш, че 100 години могат да минат като няколко секунди? 100 години могат да минат като безкрайна вечност. Черните като катран очи се впиха умоляващо в брута, който посегна механично, без да мисли. После се поколеба. Той беше убиец, каза смърт. И създател на убийци. Мъчител. Без страст. Жесток. Кървосърдечен. Безмилостен. Да, знам. Това е Ворбис, каза брута. Ворбис променяше хората. Понякога ги променяше в мъртъвци. Но винаги ги променяше. Това беше неговата победа. Той въздъхна. Но аз съм си аз, каза той. Ворбис се изправи неуверено и последва брута през пустинята. Смърт ги гледаше как се отдалечават.